И здравейте, приятели, аз се казвам Мартин и днес ще играме курка на детрана на курка. Така. Спокойно. Как спокойно? Добре. Така. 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 Добре. И сега вървим добре. Как бе, как бе, как бе, как бе? Добре. Защо? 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 След колко време гърми такова? Така? Как? Как? Трябва да фъргам по-назад. Не знаете, хора, че тук се минава не така. Тази игра... Не, я виждам как ще мина. Добре. Така. Как бе? Как мога съм толкова... Бе? Не. Помислих, че няма да скоча до там. Помислих, че няма да скоча до там. Нищо хубаво. Така. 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 Не. Еми... Как така ще го направя? Трябва да си взимам повече импулски. Как така ще натисна шипаното копче, бе, хора? Импулската... Не. Не. Приятели, не знам колко време ще е този клип, ама няма да го давам целя. Как ме може? Добре, какво да направя? Той игра съм подиграва с мен. Подиграва. Добре. Така. Защо не скачам? Натиснах шибаня. Скрол. Дай ми шибаните ми пуски, бе, по-бързо. Добре. Така. Така. Не бе. Не бе. Живота е лош с хората. По-бързо. Защо не даваш, дай бе? Така. Никъде! Защо не натисна спринт? Хора. Това не е за хора с слаби сърца. Къде?
Просто бе! Моля ви, хора, помогнете ми. Помогнете ми. Дай, давай импулската. Давай се. Как натиснах? Натиснах силаня. Скрол. Нямам думи. Не съм за тетраните. Как ме лови, бе? Как бе? Как ме лови, бе? Малко ще остана без клавиатура и мишка. Аре бе! Давай. Така. Помогни ми. Помогнете ми. Какво да направя, човек? Как ме лови по движение? Видяхте ли къде съм? Видяхте ли бе? Майко. Пуста ста игра. Така. Това е шибаните импулски, бе. Къде бе, пращам, бе? Къде, бе? Хора, ще ревна. Това ми шибаната импулска, бе. Не! Не може да дава по-бързо. Какво направи? Какво? Къде? Как ме фаща? Как? Къде да пия малко вода, хора? Така ще е по-добре, защото не знам какво ще правим. Това импулската, бе, аре, бе! Добре. Майко мила. Майчица. За къде съм? Аз съм за инвалидство вече. Какво да правя? Как ме пуща там? Давай бе. Добре бе, на шибаната линия съм, бе. Как ме фаща? Боже. Майко мила. Ай, после. Бе, как бе? Успокой се. Сега. Смени. Така.
Айде бе, трап! Така. Не! Не! Добре, добре. Спокойно. Спокойно. Така. Какво стана с импулската? Добре, спокойни сме, спокойни сме. Така. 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 Как няма да оцела, бе? Как, бе? Как, бе? Как, бе? Стига толкова хора. Стига толкова.